Това е Пионер, първият български електромобил, създаден през 1967 година. 4 години преди да се роди тръският предприемач и визионер Илон Мъск. 1967 година изглежда отдавна, но историята на електрическите автомобили започва много по-рано. Още през 1881 година първият електромобил тръгва по улиците на Париж. По това време е нямало дори автомобили с двигатели с вътрешно горене. Те са се появили през 1886 година. Защо обаче днес повечето автомобили около нас работят на дизел, бензин или газ? Нека да започнем от самото начало. Създаването на първото електрическо превозно средство. Още през 30-те години на 19 век шотландският изобретател Робърт Андерсън изобретява моторизираният файтон. Да, чухте ме правилно, файтон. Изглеждал е ето така. В началото обаче батериите не са били презареждащи се и изобретението е било практически безполезно. Андерсън не можел единствено да се изфука, че кара файтон без коне. Малко след това, друг шотландец изобретява електрически локомотив, който дори не е можел да пропътува 3 км, след което се е нуждаел от нови батерии. Чак през 1859 година били изобретени акумулаторните батерии, които дали началото на нов вид транспорт. За изобретател на първият използваем електрически автомобил се счита френският изобретател Густав Трове. През 1881 година Трове подобрява ефективността на малък електрически мотор и, използвайки наскоро разработената акумулаторна батерия, го монтира на триколката на Джеймс Старли, изобретявайки първото електрическо превозно средство в света. Представя го в Париж, но не успява да го патентова. Томас Паркър е човекът, който 3 години по-късно започва масово производство на електрически автомобили. Компанията Ewell Parker, един от основателите на която е Томас Паркър, започва да проектира, изгражда и монтира динама и електрическо осветление. Тя проектира и построява електрическата инсталация за първият електрически трамвай в Англия. Паркър разработва няколко модела електрически автомобили, един от които използва редовно, въпреки законът за леките локомотиви, който гласи, че превозното средство трябва да има 2 шофьори и човек, който да върви пред превозното средство с червен флаг в ръка. Ограничението на скоростта е само 6 км в час по селски пътища, 3 км в час по градски пътища. Електрическото превозно средство на Томас Паркър привлича много малко внимание, въпреки потенциала да бъде произвеждано масово и да революционизира начинът, по който хората пътуват. Паркър е бил един от малкото, които се интересуват от екологични варианти за транспорт. След като осъзнава колко вредни са въглищата за околната среда. И така малко по малко броят на електромобилите се увеличава. През 1900 година в САЩ има 4192 превозни средства. От тях 1681, около 40%, са с парен двигател, 1575 или около 37,5% са електрически и 936, около 22%, имали двигатели с вътрешно горене. Електрическите коли били много по-удобни за придвижване в градовете и затова били по-предпочитани. Още в края на 19 век е разпространена услуга, която днес все още мислим за иновация. През 1897 година е основана компанията за електрически превозни средства. Превозните средства били конструирани от Хенри Морис и Педро Салом, изобретили и електробац, първите използваеми електрически автомобили в САЩ. Вместо да продава колите обаче, компанията ги е дала под наем за деня или няколко дни и всяка нощ наемателя може да върне колата в определени гаражи на компанията, където служители могат да я заредят. Компанията създава сервизни станции за смяна на батерии и други ремонтни дейности. Между 1897
и 1899 година. Компанията има няколко стотин превозни средства. Какъв е смисълът обаче от електрически автомобили, ако електричеството се добива в тецове, които отново замърсяват въздуха? Затова още през 1883 година американският изобретател Чарлз Фриц създава устройство, предшественик на днешните соларни панели за добиване на чиста енергия от слънцето. Това е снимка на изобретението на Фриц. Той е имал само около 1% ефективност, но след няколко години с помощта на Джордж Коулф този процент става 5%. Той създава соларен панел, който за 2 дена слънчево време може да задоволи нуждите от енергия за цяла една седмица. Само да вметна, че днешните фотоволтаични панели имат ефективност от 15 до 20%, но в днешно време използваме много повече електричество, отколкото в миналото. Това означава, че в края на 19 век е имало технологии, с които можехме да предотвратим промяната на климата, а не в момента да се чудим какво да правим. Разгледаните до сега изобретения са една малка част от гениалните открития на учените от края на 19 и началото на 20 век. Имало е какви ли не изобретения: подвижни тротуари в Париж, електрически тротинетки, да, тези, които днес виждаме навсякъде по улиците, имало ги още в началото на 20 век, моторизирани ролери, летящи платформи. По всичко изглежда, че човечеството върви в правилната посока. Създават се нови електрически изобретения. Работи се по усъвършенстването на фотоволтаиците и презареждащите се батерии. Виждаме как преди повече от 100 години учени като Никола Тесла, Томас Едисън, Густав Труве, Томас Паркър, Робърт Андерсън, Чарлз Бръш и много други допринасят за развитието на технологиите. Някои от тях са идеалисти и мечтаят за свят с безплатна и чиста енергия, достъпна за всеки. Да, обаче, това не продължава задълго, защото по това време се изграждат множество пътища с настилка, подходяща за коли. Но правителствата се провалят в едно отношение – изграждането на станции за зареждане на електрически автомобили. Заради това, използването на електрически автомобил става ограничено само за градовете. Започва и кампания за дискредитирането на електрическите автомобили и чистата енергия. В началото на 20 век електрическите автомобили били рекламирани като предназначени за жените, защото са били по-чисти и по-лесни за каране. Дори жената на Хенри Форд е притежавала електрически автомобил. Автомобилите с двигател с вътрешно горене, които били по-бързи, по-мощни, но и по-вредни за околната среда, били представени като предназначени за мъже. Никола Тесла също среща трудности, тъй като постоянно му е била отказвана финансова подкрепа, а след смъртта му изобретенията му биват унищожени, а проучванията му биват конфискувани от агенти на американското правителство. Само част от тях са върнати на наследниците му, а други мистериозно изчезват. Томас Едисън и Хенри Форд заедно са работили върху създаването на евтин електромобил. Появяват се слухове, че електромобилът ще бъде готов през 1915 година и че ще струва между 500 и 750 долара, с пробег между 50 и 100 мили с едно зареждане. Само че проектът се проваля, а Хенри Форд започва да произвежда евтини автомобили с двигатели с вътрешно горене. До 1935 година електрическите превозни средства изцяло изчезват и са заменени с тези с двигатели с вътрешно горене. Какъв щеше да е светът, ако не бяхме преминали на двигатели с вътрешно горене? Ако бяхме развили още отрано фотоволтаичните панели, дали сега щяхме да имаме много по-напреднали технологии и светът щеше да изглежда така, вместо така? Това никога няма да разберем, но се надявам темповете на преминаването ни към чиста енергия и електрически превозни средства се запазят и дори ускорят. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите лайк бутона и не изпускайте други видеа, като се абонирате за канала.